Добър вечер, това е прогнозата за времето на ТВ7. През нощта облачността от югозапад ще намалява и над повечето райони ще се изясни. На места в низините видимостта ще бъде намалена. Утре ще се радваме на много хубаво време. Минималните температури у нас ще са между 5 и 10 градуса, а след обед максималните ще са между 19 и 24. Малко по-ниски ще бъдат по Черноморието между 16 и 19. Преди обед ще бъде слънчево по брега на морето, временно с ниски облаци и мъгли. В следобедните часове облачността ще се увеличава и в северозападните райони, както и около планините ще превали и прегърми. При вечер и през нощта ще превалява и на места в Централна и Източна България. Над планините денят ще започне със слънце. Около и след пладне ще се развива купеста облачност и ще има краткотрайни валежи и гръмотевици, по-съществени над Стара планина. Над 2000 метра височина ще превали сняг, а по-надолу дъжд. Вятърът ще бъде слаб по откритите части, умерен до силен от запад-югозапад. Температурите на курортите ни са от 9 до 17 градуса и поради това топло време трябва да предупредим, че лавинната опасност е от най-висока степен. Ето и какво ще бъде времето у нас през следващите дни. В неделя облачността ще бъде променлива, превалявания ще има около и след пладне в централните и източни райони и температурите ще се понижат с около 4-5 градуса. В понеделник, както виждате, захлаждането ще продължи, ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд, по-съществени над Централна България. Във вторник валежите ще са по-малко и по-слаби. Ще има времени разкъсвания на облачността и така в сряда облаците вече ще намалеят и ще започне да се затопля. Такава е прогнозата за времето. По ТВ7 следва десертът, а точно в 8 започва и поредният епизод на най-мащабното реалити Картицата. Приятно гледане и спокойна вечер от мен.